Оле! За да ви разкажа тази история, трябва да се върнем 6 месеца преди полета ни към Мексико. Тогава сестра ми купи билетите. Беше средата на лятото. На мен ми се случваха изключително много неща и всичко беше супер динамично. В момента, в който разбрах, че се организира едномесечна семейна ваканция до другия край на света, не можех да го взема на сериозно. Времето си минаваше, стана септември, лятото свърши и оставаха 3 месеца до пътуването, а аз нямах работа. Трябваше много бързо да намеря някакъв начин, по който да си плащам сметките и да спестя пари за пътуването. Обаче мисълта за това, че трябва да започна да работя нещо, което да е само за да спестявам пари, без да ми носи смисъл и удоволствие, супер много ме изтезаваше. Започнаха най-стресиращите месеци от годината. Това беше периода, в който ежедневно се питах защо. Защо ми се случва това? Защо се чувствам така? Защо нямам посока и вдъхновение? Чувствах се много изтощена от това, че не работех нещо, което да пали ежедневно вътрешния ми огън. Бях много объркана и сякаш постоянно будеща се в мъгла. I'm having a very good morning today. Стана декември. Оставаха 10 дни до пътуването и аз бях успяла да събера достатъчно пари, че да си плащам наема, докато ме няма, както и малко джобни. Исках да пътувам поне 1 седмица без нащем. Чувствах се сякаш ще скоча от скала, без да знам какво предстои. Скочих с молитви и намерения. Молех се това пътуване да ме отведе по-близо до истината ми. Имах нужда от яснота. Молех се за една нова версия на себе си. Чувствах се готова. Къде отиваме ние? Да търсим гущерчета? Първите 2 седмици с нашите в Мексико бяха приятни, защото не се бяхме виждали от известно време и се усещаше вълнението от това да бъдем заедно. Беше ми любопитно да наблюдавам взаимоотношенията помежду ни и си давах равносметка колко много съм се променила в последната година, в която не живеем заедно. Hey, sexy lady. Не там. Аче! В муцуната ми навсякъде. Какво не е? Фани по-нагоре лъжичката. Днес недълго обаче за мен започна да бъде предизвикателно, защото усещах липсата на приятелите си и имаше много моменти, които исках да споделя с тях.
В момента, в който пристигнах в Бакалар, усетих едно облегчение. Беше толкова тихо и се чуваха само птички и щурци. В този момент изобщо не знаех какво ме очаква през предстоящата седмица. Единствено усещах как постепенно осъзнавам къде се намирам и колко сюрреалистична е красотата, от която съм заобиколена. Бях в рая на земята. Вау! Cosa basta de ladrarle a todos. Está loca, güey. Corre de un lado para otro, a todo el mundo. Está loca. Бях на гости на Адриан и той ме запозна с още две момичета, които също му гостуваха. На този етап си нямах и на идея в какво приключение ще ме вкара това запознанство. No picante. De moda. Rector. Rector no lo sabía tampoco. Popote. ¡Wow! ¿Popote se usa en México solamente? ¿Y cómo es en la otra parte del mundo? Pitillo. Pitillo. ¿Pitillo? ¿Pero pitillo aquí es como un cigarro o no? Es en España. Un pitillo sería un pene chiquito. Yeah, baby. Goza, goza. Sabroso. Ja. ¡Ay, qué rico! Yo te traigo, escucha mi descarga. Ja. Yo te traigo. Eso es. Somebody's happy! Този смях беше ежедневие. Радостта да сме заедно на това място и всеки ден да ни гарантира красиви преживявания беше всичко, от което имахме нужда. It looks like you're in heaven. It's like if you have a bad day and you need to call that person. Maybe we can just squeeze it, like out of a hole. True, that's better. That works. Do you want some lime? Oh. Това беше един от най-вкусните ми обяди в Мексико. Имахме само боб, лайм, тортили и по един домат за всяка, но енергията, която се усещаше на върха на тази пирамида, беше достатъчна, за да ни засити дори и без храна.
So here you need to look to the bottom. The water comes out from the underground rivers. Wow! Look at this. So there's a fish. Като човек, който е роден на 6 януари и цял живот празнува рождения си ден на студено, този ден за мен беше сбъдната мечта. Седях в кануто и не можех да повярвам каква гледка се разкрива пред очите ми. Estacionamiento. This is our birthday cake. Okay, I think we need to stop this video. Танцувах, изкарвах всичко, което не ми беше нужно. Влязох си в моя свят и накрая даже ме качиха на сцената и аз се чувствах като една огнена фурия. Ритъмът на музиката се усещаше в цялото ми тяло. Завъртах се и всички ми се усмихваха и ме разпалваха. Беше един незабравим рожден ден. Después de esos meses de no tener claridad, lo que estoy sintiendo ahora se siente como un regalo muy grande, demasiado grande. El regalo de sentir, el regalo de vivir, de poder imaginar, de soñar, desear, amar y hacer las cosas con amor y con deseo. Sentir este poder adentro, este sentimiento de que todo es posible. Lo he olvidado y es tan lindo. Ay, madre mía. Lo aprecio muchísimo. Ay, tengo tantas ganas de crear. Tengo tantas ganas de vivir. Me siento tan inspirada. Siento el Dios dentro de mí. Es muy bello. Es como si tenía un espacio vacío dentro de mi corazón por mucho tiempo. Y este espacio ahora está lleno y se rellenó con amor y con luz, con la luz del sol. Este año todo va a ser muy lindo. Porque voy a trabajar para hacerlo muy lindo. Porque ya sé qué es lo que tengo que hacer. Sé qué es lo que quiero hacer. Bueno, maravilla. Adiós.